Десети пост от поредицата Антихриста Даджал и защитата от него. И това е втората част на защо само Исус алейхи салям ще е способен да сложи край на Антихриста. Ключовата информация защо само Исус алейхи салям ще има способността да сложи край на Антихриста Даджал е в един аят от Корана. И аз сам се очудвам, че никой не е дал подобно мнение до сега за това. И затова още в предните видеа помолих този, който чете постовете и да ги слуша, да сложи една цетката на Аллах знае най-добре и да прецежда информацията през нея. Но колкото повече се сглобява пъзела, доводите се взаимоподреждат. И колкото и да ме е страх да дам дързостта, колкото и да ме е страх да имам дързостта да дам отговора на въпроса защо само Иса алейхи салям ще може да сложи край на Даджал, многократно лутайки се между страховете си и доказателствата, не намирам повод да пренабрегна доказателствата и логиката. Аллах казва в Корана в превод: Аллах избра над народите Адем и Нух и рода на Ибрахим и рода на Имран потомство едни от други. Аллах е всечуващ, всезнаещ. Когато жената на Имран рече: Господи мой, посветих онова, което е в утробата ми единствено на Теб да служи, приеми го от мен, наистина Ти си всечуващия, всезнаещия. И когато го роди, каза: Господи, родих го женско, а Аллах най-добре знаеше какво е родила, мъжкото не е като женското, и я назовах Мериям и те моля да я закрилеш от прокудения сатана, заедно с потомството й. Превод на Корана, сура 3 Али Имран, родът на Имран, аят 33-36. В тези ети се говори за обета на майката на Мария, фактически бабата на Иса алейхи салям, и момента на раждането на Мария. В онези времена, онези, които се заклевали да оставят детето си в служба на Бог, го водили в храма след раждането и го оставили там, където то щяло да расте под закрилата на храмовите служители. Когато достигнало пубертет, то можело да остане в служба, ако желая, или да си тръгне, ако желая. Мъжете обаче били считани за достойни за тази служба. Майката на Мериям през цялото време очаквала, че ще роди момче, за да може да го остави в храма, като свещенослужител. А когато се ражда детето, тя вижда, че то е момиче. Това, което има връзка с темата на постовете, е следната молба на майката на Мериям към Аллах, поместена в горните аити. И те моля да я закрилеш от прокудения сатана, заедно с потомството й. В хадис си сборника на Сахих Муслим се предава от Ебу Хурейра радиаллаху анху, че пратеникът на Аллах салаллаху алейхи ва салям е казал: няма дете, което да не е подстрекавано от сатаната. Наистина, дете се ражда плачещо поради подстрекателството на сатаната. Единственото изключение е синът на Мериям и майка му. Единственото изключение са Исус алейхи салям, Иса алейхи салям и Мериям, Мария. Нашите учени, ислямските учени казват, че този хадис показва, че всемогъщият Бог е приел молитвата на майката на Мария, защото сатана изкушава всички деца на Адем, включително пророците и светците. Единственото изключение са Мария и нейният син Исус алейхи салям. Стана ясно от предишните постове, че системата на Антихриста Даджал е изградила влиянието си върху взаимодействието с сатаните, контакт с тях, взимане на информация от тях, научаване от тях, как се прави и въздейства чрез магия,
доказателство, за което беше хадиса, в който се казва: от неговите изпитания на Даджал е да каже на бедуина: ако аз съживя баща ти и майка ти, ти ще свидетелстваш ли, че аз съм твоят Господ? Човекът ще каже да. Тогава два джина ще се покажат в лика на баща му и майка му, два джина шейтана, защото шейтаните не могат да се преобразят в образ на починал мюсюлманин. Тогава два джина ще се покажат, два шейтана ще се покажат в лика, два сатани, да кажем, ще се покажат в лика на баща му и майка му и ще кажат: ей, синко, последвай го, той е твоят Господ. Сега разбирате ли каква е връзката, че само Иса алейхи салям ще е способен да сложи края на системата на Даджал Антихриста? Всички ние останалите хора се опитваме да се пазим от шейтана чрез молитви, дуи, Коран и най-различни практики. Аз бях споменал в предните постове за джиновете някои практики за предпазване, но ако Аллах не ни опази, ние нямаме застраховка срещу шейтаните. И в много случаи се опазваме, но има случаи, когато допускаме пропуск чрез храна или грешка и шейтана ни повлиява. Докато Иса алейхи салям, както се видя в аята по-горе и в хадиса, е застрахован срещу шейтана. От нас някой може да е постигнал високо ниво и в голяма степен влиянието на системата на Антихриста Даджал да не му оказва въздействие на 100%, докато Иса алейхи салям, тази система не може да му окаже никакво влияние и вреда. Тази логика отново подрежда пъзела в най-вероятната му правота на това, което мнение, което давам. Естествено, най-правилното знание на Аллах. В един дълъг хадис се казва, че в момент, когато водача на мюсюлманите застава да води сутрешната молитва, Иса алейхи салям, синът на Мериям, ще слезе от небето. Тогава водача на мюсюлманите ще се огледа назад и ще отстъпи, давайки предимство на Иса алейхи салям. Но Иса алейхи салям ще постави ръката си между плещите му и ще му каже: мини напред и отслужи молитвата, призивът и камет за нея е за тебе четен. Иса алейхи салям е бил мюсюлманин и ще се е мюсюлманин и той също кланя намаз и той ще му бъде дадено предимство да кланя намаза, да изпълни, да води молитвата намаз, но той ще се отдръпне и ще даде предимство да кланя водача на мюсюлманите, той ще бъде сред джамата, също ще кланя намаз. И когато приключи намаза, Иса алейхи салям ще каже: отворете портата. Отварят портата и зад нея Даджал, заедно с 70 000 евреи, всеки един от тях ще има разкрасен меч. Когато Даджал погледне към Иса алейхи салям, Даджал ще започне да се разтопи, така както солта се разтапя във вода и бягайки ще се отдалечи. Иса алейхи салям ще го застигне при портите на селцето Люд и ще го убие. В хадиса виждаме, че нито Даджал, Антихриста, наврежда на Иса алейхи салям, нито обаче и никой от 70 000-те въоръжени от подчинените на Даджал не могат да навредят на Иса алейхи салям. И каква друга логика да имаме, освен че системата на Даджал е изградена чрез влиянието на сатаната и затова те не могат да навредят на Иса алейхи салям, защото той е застрахован от вредното влияние на шейтана, върху което е изградена тази система. Сега, тук не става въпрос за това, че кой пратеник на Аллах е по-висока степен. Това, че Иса алейхи салям е застрахован срещу шейтана, е една воля на Аллах и негова мъдрост. Волята на Аллах и негова мъдрост. Но това е показател също и за какво грандиозно влияние може да окаже дуата на майката върху децата и поколението, или в случая бабата на Иса алейхи салям, която направила дуа Аллах да опази потомството от сатаната, но това не означава, че Иса алейхи салям е на по-високо поставен пред Аллах от последния пратеник Мухаммад салалаху алейхи ва салям, защото Мухаммад салалаху алейхи ва салям си е последен пратеник, но той също не е застрахован от сатаните.
така както е застрахован Иса алейхиселям, и довод за това е, че на пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелям също му е направена магия. Според отговор на Google с участието на джиновете е била направена тази магия. Това, което искам да вметна, може да не е във връзка с темата, но считам за уместно да го споделя като информация, за да няма погрешни представи за този случай с извършването на магия на пратеника салалаху алейхи васелям, както и този, който не е запознат, да придобие горе-долу представа за този въпрос. При зададен от мен въпрос към търсачката Google, дали магията, направена на пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелям, е била направена чрез джинове шейтани, ми отговори последния начин. Според информация, открита в ислямските източници и биографични източници Сиер, магиосничеството, извършено срещу пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелям, е било осъществено чрез процес, в който джиновете шейтани също са играли роля. Според разказите, магиосникът потърсил помощ от джиновете, за да извърши магията. Тази магия била извършена от еврея на Любейт по искане на други хора, срещу заплащане от тяхна страна на 3 златни монети. По това време еврейско дете служило на пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелям. Чрез това дете, извършителя на магията Любейт, се е здобил с гребен и кичури коса на пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелям. Използвайки тези кичури, коса и гребен, Любейт направил омагьосване върху пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелям. Според някои сведения, сестрите на Любейт били още по-големи магиосници, по-големи знаещи как се прави магия, поради което той ги накарал да направят те магията. Отнела 1 година, за да може магията да подейства на пратеника салалаху алейхи васелям. През втората половина на годината започнало да се наблюдава промяна в темперамента на пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелям. Интензивността на магията се увеличила през последните 40 дни и станала много силна през последните 3 дни. Но най-големият ефект бил, че пратеникът салалаху алейхи васелям чувствал голяма мъка в себе си. Понякога си мислил, че е направил нещо, което не е направил. Мислил си, че е посетил жените си, когато само е възнамерявал. Понякога се съмнявал в нещо, което е видял. Мислил си, че е видял нещо, но не можел да си спомни да го е видял. Но пророческата мисия на пратеника салалаху алейхи васелям изобщо не била засегната от тази магия. Само личният му живот бил засегнат до известна степен. Един ден пратеника салалаху алейхи васелям бил в дома на Айша радиаллаху анха. Той се молил многократно на Аллах през този ден и след това заспал. Когато се събудил, казал на Айша радиаллаху анха, Аллах да е доволен от нея, получих отговор на въпроса, който зададох на Аллах. Айша радиаллаху анха, Аллах да е доволен от нея, попитала: какво е това? Пратеникът салалаху алейхи васелям отговорил: 2 души, т.е. 2 ангели. Аллах изпратил 2 ангели във форма на мъже. 2 души дойдоха при мен. Единият застана до главата ми, другият до краката ми. Първият попита другият: какво му се е случило? Другият отговорил: омагьосане. Първият попитал: кой го е омагьосал? Другият отговорил: Любейт ибн Асем. Първият попита: какво има вътре в него? Другият отговори: гребен и косъм вътре в мъжка финикова палма. Първият попита: къде е той? Другият отговори: в кладенеца на Бену Зурайк в Зерван или Зи-Ерван, под камък. Първият попита: какво трябва да се направи? Другият отговори: източете водата от кладенеца и го изведете изпод камъка. Значи Аллах изпраща тези мелекета, за да кажат на пратеника салалаху алейхи васелям какво трябва да се направи, за да се развали магията. Водата в кладенеца била източена и кълъфът под камъка бил изваден. Вътре в кълъфа намерили гребен и коса заедно с малък идол, направен от восък, с 11 възела на връв. В този идол били забити и игли. Мелекето Джибрил алейхиселям дойде и каза на пратеника салалаху алейхи васелям: рецитирай Муазитейн. Това са последните 2 сури в Корана. Феляк и Нас.
И с всеки стих, рецитирано от пратеника салалаху алейхи ва салям на тези сури, се развързваше възел и една от иглите на идола се махаше. Когато се стигна до последния стих, възлите бяха развързани и иглите бяха извадени. Пратеникът салалаху алейхи ва салям се почувства освободен от магията, сякаш себе се освободил от робство. След това той повикал Любейт и го разпитал. Любейт признал за престъплението си. Иса алейхи салям ще се завърне като един човек. Иса алейхи салям сега какъв ще му е статута, пратеник или човек, Аллах знае най-добре, но той ще се завърне, нали, като един от великите пратеници на Аллах, но той няма да донесе ново писание или нов закон, шериат, а ще управлява според законите на Корана и учението на последния пратеник Мухаммад салалаху алейхи ва салям. При завръщането си Иса ще се счита за част от общността на Мухаммад салалаху алейхи ва салям и ще бъде негов последовател. Основната мисия на завръщането на Иса алейхи салям ще е да възстанови справедливостта, да победи антихриста Даджал и да унищожи лъжата. Ебу Хурейра радиаллаху анху казва: пратеникът на Аллах салалаху алейхи ва салям е казал: кълнат се в онзи, в чието ръце е моята душа, със сигурност при вас ще се спусне синът на Мериям като праведен съдия, ще натруши кръстовете, ще избие праседата и ще отложи данъка джизия. А богатството няма да има кой да го приеме. Тогава едно съджде ще е по-достойно от цялата земя и от всичко в нея. Хадиса, ето източниците на хадиса. Слушал съм мнение на учени, че този хадис е по-разумно да се приеме не буквално, а в смисъл, че когато Иса алейхи салям, Исус Христос, дойде, ще коригира погрешните вярвания, нали, изчупването на кръста, който си има предвид в хадиса, ще коригира погрешните вярвания към него. Примерно, като това, че той ще потвърди, че той е служител, слуга на Аллах и пратеник, и негов пратеник, а не буквално Аллах да пази, Божи син, Аллах да пази. Също така той ще възстанови забраната да не се еде свинско сред християнския свят, които са си позволили да консумират свинско, нещо, което е забранено за консумация. Защото това е по-разумно, защото буквално Иса алейхи салям да тръгне и да избива прасетата по света, това е нещо нереално. Този голям свят и Иса алейхи салям да тръгне да избива прасетата. А по-логичното е, че той ще наложи такава забрана, нали, такъв закон, че да не се еде свинско, така както не трябва да се еде. В хадисите се описва, че Иса алейхи салям ще се завърне, за да установи мир и да изпълни волята на Аллах, нали, в последните времена, нали, малко преди да настъпи края на света, нали, апокалипсиса. Елхамдулиллахи раббил алемин. Аллахуме салли аля Мухаммаду ва аля али Мухаммад. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.